света, те се подлагат на някакво съмнение. Така че църквата, ако не извършва своята мисия автентично, т.е. не говори в сърцето на човека и му дава решение на най-главните въпроси, екзистенциални, т.е. кой съм аз, къде съм, на къде отивам, какъв е смисъла на моя живот, то нейният глас няма да бъде чут, но ако е автентичният глас на преданието, то неминуемо, защото човек е гладен и жаден. Днешният човек става още по-гладен и жаден за истината, защото живее в един свят на помрачаване на критериите. Един свят, който е изправен пред големи предизвикателства, технологизирането на човека, неговото обективизиране, свят, който дори променя изходните, как да кажа, взаимоотношения между човека, променя дори имаме такива биоетични проблеми, които никой не може да даде отговор какъв е критерият за тях. Така че аз смятам, че гласът на църквата трябва да е автентичен, за да се чува,